Zombie apocalypse. Какво става, Баткан Арми? Днеска ще цъкаме Blood Moon. Както виждате съм с Пантеон. Кенсър Чем, кога ви говоря. Е, пак си заигреш, знаете. Няма нищо да има. Искам да кажа, че интрото, новото, не съм го правил аз. Нали, мен има, познайте кой съм. Аз съм... така. Какво ще да кажа? Забрах си мисълта. Да, за на Aston 011. Не филмчето е. Какво филмче е, братле? Какво ми стане днеска? Интро. Той го е направил. Много хубаво. Поздравление. Нека покажем обич. Аплодисменти. Благодарности. Там каквото си пада. Фак, това ще има нижи. Фак и тази ще има нижи. Добре, та няма нижи. Та е изи. Дай сега педераско дух, че ще ме прицака. Оп, сладък сега на къде? И сега не мога да се скриш, нали знаеш какво следва? Да, бейби. Ако не знаете кой е Aston 11, това е той. Здравейте на всички, аз съм Aston Khan TV. Днес ще правим Higher War от Crash BG. Какво става, хора? Аз съм Crash BG. Сниплей гейм. За пореден път. Добре. Знам, че не съм снимал от много време. Сигурно от колко време съм снимал. От миналата година. Колко му е. Но си извинявам. Училище. Абе, страшна работа. На пътна. С едно сме 12 клас. Макар ще не сме. И то пак ли, бе? Пак ли ти, бе? Няма игра с тебе, бе. А това бил истинския, бе. О, господи. О, това духче е мое, нали знаеш? Мога да умра, ме ще го взема. О, добре. Пичуе, искам да направя една бърза молба. Не сме, тук не е OLX. Но, фак, пак ще ма гънат. Мисля, че ходя освен или... Не знам. Да, ето и тази карта, супер. Искам да помоля, ако някой има така видеокарта, която ни му трябва, може да така да ми пише там под коментарите, че ни му трябва да ми я прати. Аз съм скромно дете, която карта дадете? Може 1080, ако ви е на сърце. Сега правим всеки неща. Добре, каква та напитка? Уникално е. Шет. Хай скачай, мърлю. Blood Moon. Мнението ми за Blood Moon е... Хем ста, хем не ста. В смисъл, много тъпо направено така, само с Асасин. Ще да е по-готино, ако имаше и такова. Кажи го, ако имаше и някакви танкови, примерно като Насус. Да, е, това е той. Много често се движи. Няма нищо, сега ще го правим. Да, аз го видях. Да, то сега ще му нападни. А, така, влезем му вътре. Оу, шет. Оу, Jesus Christ. Аре, бой. Бой по малката глава. Няма къде да бягаш, бе. То сега мога му обърни. Аз няма му да му обърни. Нали знаеш? Какво следва? Да. А то, то колко пъти... Абе, я са факай, бе. Аз си взема тук миньончето. И да се оправя. Хайде. Не! Малко копели ще му убие. Бигу. Yes! Тън. Фак. Я отка. Къде избягам, а? То кога се хелна, бе? Кому стана, бе? Кога телепортира, бе?
Нали сега му чупиха филма на нашия? Оу, шет, сега ще ми чупи. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Под филма. Fuck. Кой ще взима? О, да, ще взима още по-кенсър. Колкото повече колдом имам, толкова по-добре. О, шет. Имам 2,8, добре. Тука правя така, никой да не ми пипа моите мазни духчета. Тън-тън. Добре, няма никой. Бати, казих само. Ара, чупи му филма, е. Чупи му филма, е. Чупи му филма, е. Чупи филма, е. А, знаех си къде ще дойди. Чакай, бе, това Диана ли е, бе? Как става тази работа, бе? Един момент талон, другия момент Диана, бати. Това е като травестит, бе. Чакай сега. Пичо, кой ще ти взимаме? А, верно, е та простика. Добре, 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 мукни, мукни, идвам. Що дали скочи в този тимфайт? Не, няма да скачам. Пичо, не макар и ти си използвам. Взимете ли го? Добре, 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 трябва да стигнам преди тия война. Добре, взехме го. Добре, взимам това, след това пичо, кога си взема? Взема статик хит, къде си, ето те. По-интенс. Не, добре, водим ги, водим ги. Чупим филма, скачам да им чупа филма. Не мога, не мога, не мога, не мога, не мога, не мога, не мога. Много, много са дебели тия, много да имиш параска. Ето от рамо чупа филма. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh shit, пичо, я мислих, че сте им чупили филма. Тима не ме обича. Бали. Какво стана тук на сега? Направим скачем и им чупат чинето. Дай му. Ох, как си мръднах мишката. Да, и сега ще му обърне джуката. Само гледайте как се обръща джука. Аз сега не мога да стигна. Пои ми си, бе, мърля. Трипл кил, трипл кил, трипл кил. Ей, да ти изсъхни коня, ти изсъхни се, за да не видиш цял живот, бе, мърлё! Това е за мене. Обаче. О, шет, диката, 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 диката. Ява сега ти обърна джуката, ма, малък травест. Чупих ти филма, нали, мърлё. О, някой ще ми скача, някой ще ми скача, някой ще ми скача. О, шет, о, шет. Но, бро, но, бро, но. О. Тон, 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 фак. Буд, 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 деймич, деймич. Брат, взимам това. Ей, забравих си, взимам партикешки, бе, пичо, що ни казвате, бе? Еги партикешките. Колко сме, 229, ей, те не стигат, бе. Гледа го, то мърлю! Само знае да трепи. Всеки ден види цял живот. Да! Си ти с кога да мръднеш. Гледай май на това и ми щупи филма. Кой ми пиши, бе? Брат. Чай го мръдна, че мастрицира. Бре, пичо, е водатна, бе. Това срами позор за майка България, бе. Задай му, че да си пусна и госта. 800 спи, то не мога да стигне то. Мърлю. Къде си, бе? Къде си, бе? Къде си ти? Дай ти изям дроба, бе. Ява ти изям дроба, сега ще ми скочи с 4 човека. Само гледай. Само гледай как става тази работа. О, щупиха ми филма. Щупиха ми филма. Щупиха ми филма. Няма, брат. Какво ти говоря?
Ма за косвърна, така как просто так не знам. И да ви кажа, може и в бъдеще около 3-4, може и повече месеца да не снимам. Ще все пак разбирате, училище. Такова друго ще ми може да е. Какво друго важно да кажа, ако ви харесва, нали, нашата работа, как умираме така миризливо и ни правят филма, ни чупат филма, и ето готово, винаги ще има това скапо на ертра, го бамват да го изтрият този герой от игра, че почва мафаща кенсър от него. Демидж. Докъде бях стигнал? Там какво ви говорих, някакви измами. Ако ви харесва нашата работа, може да лайкате, да ни подпомагате да развива нашия канал. Астън би трябвало да може да играем PlayStation, нали? Паткан, пиши там долу в коментарите, като видиш скапания клип. Макар че губим, аз пак ще го качам, защото не ми се записва, докато ни бим. Защото това правят повечето хора. И нашия Кенин прави, дай ми господа, да, окей, някой минава зад мене и му чупа малкия филм. Ето чупиш му филма! Чупиш му филма, братле, е така се чупи малък филм. И сега тук влизаш от тука, правиш така, нахранваш се и някакъв идва и талан шот във врат, разбираш ли? Защото си мега доброто копене, правиш така, не виждаш никой и като мега простака си гръмваш скапаната пърндифлюшка. И се опитваш по най-бързия начин да си измъхнеш 3, 2, 1 и схелваш напълно като пълното копеле. О, шако без кутийка. Фак, трябва да бягам, да бягам, да бягам, да бягам, да бягам. Шхоприто. Гомню. Кво станава, губихме ли? Фак, няма нищо, пичуя, това беше от мен. Дано ви хареса клипа, лайк, бутон там, каквото се казва. И сладки сънища. Благодаря ви, чао.